Здравейте на всички! Сигурно от вас всички знаят вече кой съм и ако ви харесват моите видеа и как ги правя и съдържанието, ми кажете, за да почвам да правя все така по-често. И сигурно вече сте забрали от заглавието от тъмнело на клипа какво ще бъде видеото, а именно как намерих малко връбчак внизу, така че сега да си ви пожелавам да се настаните някъде надобно, някъде хубаво, хапнете какво искате да правите и приятно гледане. Сигурно знаят от миналите видеа кой съм и това видео го правя, защото открих нещо много, мога да го кажа хубаво и малко не е хубаво, защото се видяли от заглавието. Намерих паднало врабче. Ето, тук съм го затворил. То за сега сега ще го покажа. Тук съм го затворил да не избяга за сега. Ето го, но първо да го извадя да не избяга. Ето го, което той е малко още. Той е бебе и си е паднал от гнездото, както виждате, той е супер малко това. Но и много не може да лети. Вижте колко е сладичко. И го намерих и го взех от пътя, защото в противен случай мога да го изяде нещо или да го изгазат, най-вече да го изядат. Като това виждате, справил го е, може да лети, виждате, сигурно шкате, ти лъжиш, може да лети, виждате, но опита се да избяга, защото е малко, но чакайте малко, че доста много иска да избяга, но преди малко се наложи, остави го. Ако искате да направя отделен клип за тия патницата, ще направя, тук си ги гледам за известно време. То по-им приятно е, ще направя друг клип, ако искате. Но на известно време го оставих в това кашонче, да го донеса храна и вода. Но той излезна и си знаех, че някъде е тук изти дупки или там. И затова почнах да го търся и го намерих много далечна така и на дупка. И затова не искам да го пускам, защото не знам, може да умре, нещо му стане. Ще видя какво да му направя някаква клетчица хубава, удобна. Като стане по-голямо да го пусна, защото няма да го получи. И за това. Ето го. Ако го пусна, сигурно ще почне да бяга. Сега ще пробваме. 100%. Ето го. Да, както ви казвам, виждате, не мога да много да такова. Ето го. И да, може да се вижда малко размазано на нищо. Се пробвам да го хвана. Да, ще избяга и мисля, че пак ще иде там, но и ще застана тук, защото ако иде, няма да мога да го хвана и пак трябва да разбута. Да го видя, че изпитам да го хвана. То даже малко и не вижда, като гледам. Абе, животинче си е. Спасих го, реших да го спася и това. И да давайте ми свети какво да правя с него, храна, каква да му давам, какво да го гледам и така. Това беше от мен. Чао!